може да видите моя последен клип за най-популярните български изрази, които всички ние използваме. Да, бе, казах ти, не ме занимавай. Ели беги от тук. Така и така съм тук, искам да ви споделя една класация, която мисля, че е много подходяща, имайки преди, че имаме 20% спад на туризма. Или иначе казвам, нормален българин няма да отиде при тия мутри, ами ще отиде в Гърция на чисто море или на Ибиса, в моя случай. Не на такова си. На Ибиса. Отделно, нали? Та така, 20% спад в туризма имаме, обаче аз имам една прекрасна алтернатива с нови 10 чудеса, с които със сигурност можем да привлечем множество туристи. 10-те най-големи български чудеса. На първо място, нещо с което наистина може да откраднем световния турист от Айфеловата кула или статуята на свободата, българските абитуренски балове. Значи аз ви гарантирам, че няма друга държава в света, в която така на учениците завършили гимназия отиват пред най-големия храм в града и под звуците така на тъпане започват едни кръшни гювеци. Ама играят като за последно, ей! Това децата, голяма радост. Ние се веселиме. Много моля да забележите и стриктния дрес-код, по който се обличат всички. Момчетата са, разбира се, избръснали главите си като новобранци в казармата, все пак за да могат да подражават на своите идоли от ВИС 2 и СИК. Задължително пушат пури. Най-големите газари си отиват с костюма и така и с едно наргиле и го опъват. Много е важно да пушиш всякакви неща на абитуренските си вечер. Ямайски билки, български треволяци и задължително ти трябва да гледаш тъжно. Пък какво става? Изисканите млади дами така залагат на леко небрежната еротика с лекичко, ама много така финно и изтънчено показване на първични полови белези, вторични, такива третични. Всякакви белези е хубаво така да са на масата, като на една сергия на битпазар. И същата тази любов към родната образователна система, както ви казах по-рано, повелява на този ден какво да се прави. Да се пребива с всякакъв алкохол. Искам да ме снимате с трети чаш. Да се повръща. Принцип. Когато празнуваме, трябва да се почерпи малко или много. Да се карат скъпи коли, които разбира се са взети на заем от някой по-заможен роднина. И разбира се, да се крещят мъченически числата от 1 до 12. 1! 2! 3! 4! Значи, както виждате, посланието на този народен празник е недосмислен. В образованието смисъл няма и абитуриентът трябва да се радва, че всичко с него е свършено. На второ място поставям, пичове, българското правосъдие. Ако чужденец знае какви решения се вземат в българския съд, той ще си прави такива групови селфита пред съдебната палата. Все едно е на пирамидите в Египет. Ей, те ще е винаги. Големия български българофил Лютви Местан уби дете и го пуснаха. Те си му дадоха и книжката. Абсолютно, как да караш кола без книжка, не става? Ами че той 4 милиарда потънаха някъде, никой не знае къде отиват 4 милиарда. Баща ми дава много хубав пример всеки път, как е получил телефонно обаждане от НАП, че дължи на Националната агенция за приходите 4 стотинки. Логично се пита в задачката. Значи 4 стотинки знаете къде са, 4 милиарда не знаете, така ли? Ма ние българите му държим края, бе, човек. Ние тук си живеем като царе и без това, бе. Коя тук една банка е? Дай, бе, айде! Дай! Само в България е възможно хора с ефективни присъди да не отидат в затвора, а да отидат в чужбина в преследване на своето щастие. Хора, такова правосъдие наистина е световно чудо и ние трябва да се гордеем с него. На трето място, разбира се, бих сложил българския поп-фолк. Навсякъде по света има поп, има и фолк, обаче само в България има поп-фолк. Една такава прекрасна симбиоза. И това си е музика с традиции. Традициите на поп-фолка, разбира се, повеляват да се крадат турски, гръцки, сръбски, македонски, босненски, южноафрикански мелодии и разбира се, да се представят за български авторски парчета. Певиците, разбира се, в себе си трябва да имат поне 600 кубика пластмаса, за да събуждат така желание в истинския български мачо. И забелязали ли сте, винаги текстовете в поп-фолка са подчинени на два главни сюжета. Ти ми изневери, изостави ме, ама пък аз съм страшна кучка и сега за отмъщение ще преспя с всичките ти приятели. Аз съм ти искаше пан, да съм ти кучка. Да, а после съм била кучка. Давай, кучка, наречи ме. Пък другия сюжет. Ти
стига сме се карали за глупости. Дай ми да пием, защото животът е кратък. А ние и без това сме тъпи и не знаем за какво го използваме. Да, момчета. Ай на здраве и да вземем да изпеем една песен. И най-важното е да се уважаваме един върху друг. Четвъртото чудо за мен е българският рап. Самото словосъчетание български рап е малко парадоксално. Това е нещо като турски хеви метал или пък индонезийски шансон. Откъде е тръгнал рап? Хората, които правят тази музика, най-често са тъмнокожи, те пеят за гетото, за социалните си проблеми. У нас рапърите най-често са голобради, миловидни момченца, които явно прекаляват с унанирането. И затова текстовете са подчинени на супер яките пички, за които фантазират и с които искат да се снушават. Пред пичията самолета към Дубай. Она ми звъни, вика, че частен е самолета. Но пък накрая си пипат сами. Много често цялата амбиция на българските рапъри минава през това те да направят зверската лятна топалка, братле. Минимум 5 трака на ден. Едно ново тракче ще пуснем. Това е нечовешката амбиция да направят летен хит. Уви, песните най-често са непоносими през всички сезони. Високо търса схеми с окол на гарван. Тук е само в метал да живее Ицо Хазар. Пето българско чудо, бездомните кучета, ма ние тук може да си правим сафарите, бе. Няма друга столица в Европа, в която по улиците свободно да се разхожда такъв хищен дивеч. Разбира се, парламентът. Красива сграда в центъра, отгоре на фасадата написано Съединението, прави силата, много благородно, браво. А вътре 240 хюмнета, ко прави? Бях се подготвил да ви отговарям на въпроса, но... толкова панагло. Най-често безсмислено спорят. Помням ви да спазвате правилник и вие отдясно ви качите. И решават кръстосовици. Тук в парламента, разбира се, успехът се измерва с обиди. Този, който е наковал, натропал, нахранил. На първо време ще ви поздравя за това, че все пак успяхте да съберете парламентарната си група за поредната доза лъжи. Най-цветущо. Клахте българите. Най-оригинално. Партията, която уби наследниците на баба Тонка. Най-нетолерантно свой колега. Един политически травестит. Той печели и е най-успешен. Седмото чудо на България е градският транспорт. От чесън, миризливи чорапи, зрънч, ефтини цигари, кир, всичко, което се отделя от човешкото тяло след месец некъпане. Спарени ни чисти дрехи, косми, брънзели. Освен това, драги зрители, от тук може да преживееш и сериозни душевни приключения. Да ти се разхождат по обувките, да ти правят суплекси. Да те тъпчат с лакти в ребрата и разбира се, ти гепят портфейла. Най-голямата екзотичност в градския транспорт, разбира се, че са температурите. Те варират така в една много тънка граница между... Днес наистина истинска сауна в градския транспорт измерихме между... плюс 70. Лятото... Е това слънцето още от сутринта от 5 часа на 6. И минус 120 зимата. На 8 място поставям вечните и актуални разводи на известните. Това, че Кобрат Пулев се разделил с Андрея. Това, че Гришо се разделил с Никол Шерзингер. Това, че Стефан Попов най-после се разделя с ръката си. Затова скоро ще има много откровен епизод. Ма на никого не му пука, бе, братче. Жълтите медии постоянно се изсипват тонове мастило за подобни простоти. Не случайно в английски език има две думи за известен. Ние в България имаме една, защото сме над тия неща, но в английския са две. Famous, notorious. Хванахте значението за всяка една от тях. На девето място слагам кварталите на богатите, българския Orange County, българския Beverly Hills. Най-богатите квартали на София с най-лоша канализация. Или иначе казано, Бояна, Драгалевци, Симеоново и тъна, и тъна, и тъна. Тези български малки Монте Карлото са много популярни с това, че те просто нямат канализация. Но хубаво така, като падне един дъжд и като тръгнеш нагоре по улиците в тези квартали, така се разхождаш в една хубава рекичка от вип говна. Е така, слизаш си от бездито и стъпваш директно някак на закуската на съседа. Септичната яма на кумшиите. Ей, това е романтика по-български. Ето това е истински роден звезден блясък. На последно място аз поставям родните плажове. Аз не знам защо дори българите не харесват българския туристически продукт. Шезлонги и чедари колкото половин пенсия. Беззъби роми разнасят казани с царевица. Това са зърната на Памела Андерсен, кочана на Рики и Марти, микрофона на Тони Стораро. И задължително от всякъде те атакуват тестени закуски. На всеки 5 метра ти може да си купиш малко мазно тесто, за да направиш един Bifidus Active Regularis на своите черва. Особено след ефтината водка предната вечер. Ай, добре дошли! Цъкнете само едно лайкче на видеото, ако си мислите, че класацията е била точна. Предложете ми в коментар някое друго българско чудо. Давай. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Следващия понеделник пак ще бъда ваш. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф под една или друга форма. В момента формата е YouTube, така че ако може сюрпризирайте ме с един лайкчък, subscribe. Що трябваше да викам тъй?